Бредесай, чуло видяло, син баща вързан да кара. Някъде там, където зелената шир на равнината се слива с синята ведрина на небето, като малки острови сред нивите се белеят селата. Някъде там, където времето и пространството се кръстосват в безкрая, още пеят каруците по добруджанските пътища. И още се вие реката край белокаменната снага на скалите и рисува по чернозема живописният пейзаж на каньона. Някъде там блести пъстроцветната мозайка от хора и събития, изплуват легенди и истини за стародавно начало. Традиционната народна култура в този регион се отличава със своето изключително многообразие. Тук идват преселници от Сливенско, Одринско, Котленско, Старозагорско, Хасковско и откъде ли не още. Те преплитат своите традиции и обичаи, заедно с различните етнически групи, турци, татари, казалбаши, етнорелигиозни общности, и цялото това съвместно съжителство в продължение на векове води до създаването на една изключително уникална, неповторима и многообразна традиционна народна и духовна култура. Аз се казвам Кръстинка. Тук съм родена, тук си живеем и мъже ми той пък от Румъния. Когато ги изселват, тук идва. Баща ми тук роден, тук е израснал. Майка ми от Гагър. И тя до последно тук си живее тя. 6 деца една изгледа. Ние са турци, българи, няма и ми разправи. Сме били все заедно. Лоши отношения не сме имали тъй. Празнуваме, даваме си, взимаме си. Не се отделяме. Великден на червени яйца разменяме и те на Байрама. Сядаме да закусаме, обаче преди да се закуса, първо се раздаваше по къщите в махалата, слага се козунак и яйце и свещичка се носеше и се раздаваше, и като се раздаде, тогава се връщаме вкъщи. От Велик ден до Спасов ден, всеки Велики четвъртък, на Велики четвъртък е забранено на домакиня да пере на този ден, особено пък на чешми. Ние тук имаме 4 естествени чешми, да отидеш и да бухаш. Едно време перяхме с бухалки и бухаме и да такова загръмбело много страшно на този Велики четвъртък. Не се пере, такава е повелята, не се пере. Нашия големия празник, първо идва Рамазана, един месец Рамазан, след той 31-я ден Байрам. Вкъщи готвим питки, баклави и вече идват гостите, младите идват, целуват ръка на старите и ние го почерпваме. Курбан Байрама колим курбан. На аширето с големи казани правим аширето. Пшеница, орехи, ябълки, стафиди, бакла слагаме и малко мляко накрая. И съчетето и нещо, сетне се раздава. На времето, когато имало потоп, на Гемия са събрали от животните по едно, от всяко едно животно. И от хората, мъжко-женско, когато слизали на сухото, тогава кой който имал джоба си, изкарвали, направили ашуре за здраве, че са оттървали от потопа. Хората не са лоши, добри са, гостоприемни, а пък той училище, нашите родители заедно с нас са го строили. Туфличките така сме ги носили. На ръце, цяло село.
Да помагат да го построят. Природата хубава. Имаме си, ето, борова горичка, имаме си кале, имаме си тук тике, което от векове се е празнувало. Българи, турци няма значение. Всичко се събира там. Недалеч от село Александрия, сгушено сред вековните брястове, се намира двообредното светилище на свети Илия и Мустафа Канаат. Свято място, почитано от християни и мюсюлмани, наричано просто Текето. Според преданието, в далечни времена свети Илия слязал от небето, яхнал своето магаре. Под вековните брястове, на мястото, където пренощувал, бликнала чудодейна вода. Мюсюлманите се събират тук на Георгиовден, а християните – на Илинден. От всички краища на Добруджа в това място идват поклонници, за да измолят от светеца живот, здраве и закрила. Преспиват на Текето преди да заколят курбан, вързват парцалчета по клоните на дърветата и се мият с чудодейната вода. Всяка година край Текето се събират хиляди ценители и любители на хубавата, автентична музика и песен. Фолклорният събор, който се провежда там, е празник не само за жителите на Крушарския край, но и за всички, които носят в сърцето си любовта към фолклора и тачат своите корени. Най-значимият горски ресурс на община Крушари е Александрийската гора, естествено находище на Издънкова липова гора. Гората е природна забележителност и защитена територия. Особен интерес в региона представлява ловната фауна, поради това, че тя е обект на международен ловен туризъм. На територията на община Крушари има създадено местно сдружение на ловци и риболовци, което организира ловни излети и подпомага опазването и развитието на ловната фауна и на защитените видове. Намираме се в руините на крепостта Залдапа, която представлява най-голямата римска крепост и град в центъра на Добруджа и която всъщност е един от най-големите римски градове въобще в епохата на Римската империя по нашите земи. Крепостта е над 230 декара. В момента се намираме точно в нейната централна част, където миналата година по време на археологически разкопки беше разкопана епископската базилика, тъй като Залдапа е била и епископски център. Епископската базилика, която намерихме тук, е една от най-големите в нашата страна и може би една от тези, които ще бъдат най-добре реставрирани след време. А иначе самия град Залдапа е един град, който е град населяван още от времето на траките. Самото негово име е тракийско. След като тази територия тук става част от Римската империя, е превърнат в провинциален център и става един от най-големите градски центрове в римската провинция, първо Мизия, а после и Малка Скития. Градът съществува до началото на 7 век, когато през 604 година е унищожен по времето на голямото аварско нашествие. Никога след това не е възстановен. Военни паметници в селата Крушари, Телерик, Полковник Дяково, Поручик Кърджиево, Коритен и Александрия пазят спомени за загиналите за България. Паметниците са изградени с дарения на местното население и общината в израз на почит към паметта на местните жители, паднали на бойното поле по време на Балканската, Междусъюзническата, Първата и Втората световни войни. Особено място в живота на населението в този район заема водата. Не само необходимост, а и извор на лечебна и магическа сила, на ново начало и на безкрайност. 55 белокаменни чешми, наричани още очите на равнината, свидетелстват за изумителните умения на майсторите и будния дух на населението в този край. Те са изградени, спазвайки стародавната традиция, когато искаш да направиш добро и да оставиш диря в живота си, да заградиш чешма. Пък той е вдовец, вдовеца има 7 дечица.